Нова актуална професия се въвежда в професионалната гимназия по ветеринарна медицина в Добрич – екология и опазване на околната среда. До броени дни се очаква заповед на министъра на земеделието Димитър Греков, с която стартира план приемът за новата учебна година. Читаме, че това е нова възможност за хората, младите хора от Добрич и от региона, а може би от съседните области. Една нова професия, която е изключително актуална във връзка с изискването на Европейския съюз за опазване на околната среда, водите, почвата, въздуха. И така ще могат да се реализират по-добре в бъдеще, по проста причина, че това са професии, които са изключително актуални и интересни за тях и в същото време изискващи от страна на Европейския съюз. В професионалната гимназия се обучават ученици от областите Добрич, Варна, Силистра, Шумен, Разград, дори Търговище. Това обославя и завишения интерес към новата специалност. Близо една трета от възпитаниците на учебното заведение са от други области. Най-голям процент са учениците от региона на Варна. Варна е изключително голям регион с необходими търсене на такива специалисти. И по този начин в момента това, което показваме, че имаме и в училище 27% извън област Добрич, мисля, че ще се запази по тази специалност, тъй като в момента най-засилен интерес е от страна на Варненска област. Специалисти по екология са необходими за редица държавни и общински институции, пречиствателни станции, фирми, преработващи отпадни продукти, в които се извършва контрол, оценка и анализ на замърсяванията на въздуха, водите, почвите. Затова новата специалност включва специфични предмети, които я правят особено актуална. Това са повечко химия, органична, неорганична, аналитична химия, микробиология, законодателство свързано с европейско и нашето законодателство свързано с екологията. Така че професия, която е изключително може би атрактивна за младите хора, защото ще могат да бъдат нати с най-новите изисквания, свързани с опазване на околната среда. Създаването на паралелка по екология е поредната крачка към осъвременяване на обучението в професионалната гимназия. Учителският колектив черпи опит от колегите си при посещенията си в земеделски училища в редица европейски държави. Затова следващото предложение за нова специалност в Добричката гимназия ще бъде за създаване на паралелка за социални дейности. Ако един фермер мъж се занимава с фермата, то жена му, неговата съпруга може да се занимава с необходимост от това, което правят социалните работници, именно социален патронаж на възрастни хора или на деца, с хора с специални образователни потребности. По този начин се осигурява добра работа на цялото семейство, а не, нали, фактически съпругата да остава без така съответна трудова ангажираност. Смята, че не са толкова много богати да инвестират в нещо, което не е работещо, и тази практика, която е при тях, мисля, че добре може да вкараме и при нас. Ветеринарната гимназия има необходимия ресурс от преподаватели и материална база за извършване на качествено обучение по екология.